Майстори и майсторанки. С наши приятели решихме да посетим Международния панаир на традиционните занаяти в Етъра Габрово. Този емблематичен панаир е не просто базар. Това е жива сцена на автентични умения, традиции и културен обмен. Посетителите могат да се потопят в атмосферата на старите занаяти, да наблюдават майстори в действие и да се включат в демонстрации и работилници. Има поговорка, че занаят без ръце не се учи, без сърце не се пази. В нея е вложено кратко, но много точно описание на същността на този поминък. Занаятите правят страните разпознаваеми. Ръчната работа създава изделия, но тя учи на търпение, прецизност, уважение към традициите, вникване в необятната красота на природата. Като пристъпим пределите на единствения в България етнографски музей на открито, ние попадаме в свят, различен от съвременния, светът на възрожденските българи. Тук водата завърта колелото на вековната воденица, а кълдъръмът под краката ни напомня, че истинската красота в живота е скрита в преживяването на емоцията да се докоснеш до майсторлъка на предците ни. Воденица до Апкиня. Съоръжението служи за мелене на зърно. Открит улей отвежда водата от вадата към горното наливно колело – дула. То се завъртва и задвижва дървена зъбчата предавка, която преобразува и ускорява движението. Предава го от хоризонталната ос на вертикалната, върху която лежи горният воденичен камък. Зърното пада от трапецовиден дървен кош, поставен над воденичните камъни и се смила между тях. Количеството му се регулира чрез кречетало. Продължаваме нашата разходка и се натъкваме на необикновена находка. Етър е древното название на Янтра, реката, която минава през град Габрово. Избрано е за име на музея като символ на връзката между водата и развитието на занаятите в региона. През 60-те години на 19 век, когато производството и търсенето на червен гайтан се увеличава, обработката му се извършва в тепавици. Гайтанът се боядисва с естествени багрила, които са много трайни и не избеляват след пране. Боядисаният гайтан изсъхва на дървени пръти, върлини. И се постарай така двете палчета да влезат вътре, както моята хубав надолу. Прегърни я първо да имаш вярна стъпка. Добре. Хайде, влизай. Аз помагам. Влизай, пиле. Влизай, натискай, влизай. Браво. Браво. Прегърни. Чудесно. Както беше плъвнало. Ай, чудесно. Защото не снимат и да е вярно всичко. Давай, влизай навътре. Влизай, можеш. Прекрасно си. Дай твоите ръце. Бавно вадиш ръцете и си хващаш. Ще стане сега, ще участваш и ти. Това е само подготовка. Минаваме през много форми, през много етапи, докато стигнем до избраната форма душици. И става веднага от топката глина формата. Стъпка по стъпка и накрая резултата е плана. Сега си пак ще ви помогнеш. Се държи тази ръка, защото ние двамата правим един майстор, разбираш ли? Така, пусни отдолу.
каза, аз като аз ще се обаря на тя. Няма се обаря, аз се видях. После тръгнахме нагоре, аз слязах на деца. Ако искаш да вземи да го шатна кърмачи, Is different from other place of Latvia. Same case. Yeah. We are Catholic. No, we Yeah. are Not Orthodox. Mhm. Catholic, but Yes. More. Привет! О, привет! Не скучай, деньги. Стара манастирска ръчетка. Чието е най-глътка, но няма да Пустенето е процес, при който вълкната от вълна се раздвижват напред-назад, докато се заключат в тясна връзка. Иглата, която се използва, е много важна. Тя има малки зъбци, които са насочени в една посока. При намушкване те избутват вълкната навътре, но не и навън. По този начин ги набиват едно в друго, докато връзката им стане много здрава. Какво правите с това сега? Това вълна? Вълна. Лъстя вълна. Каква става вълната след това? Като го завърша, това ще стане главичка на лале. Ето там на прозореца в ъгъла има готов вид. Е това? Ага, опа, извинявай. Тази стана с много хубав цвят. Където се оставихме. До Тази 5 стана летата. с прекрасен цвят. И почиства се, и подсушава се първо, почиства се. Много е важно вътре да се Ние тръгваме вече да да си чакат. изкарате добре. Благодарение на вас. Заповядайте хубав отново ден. при нас. Трябва. С каква химия се занимавате? Парламент. Да, ще взимам, само че Нали за това сме дошли? на шефката ще й купя колкото. Внимателно, защото тук си отнасял... Сипнал съм! Тя кораб. Добре, айде да ни. Избери се цвят. И 4 масни.
Колко струва на такова? Виж, това е вана. Виждаш? И тук пак такава преса. Време е и ние да похапнем малко. Латвийската група е с много силна маркетингова стратегия. Време е за последни покупки. Тук да, един екземпляр. Колко казал? 20 лева. Това са 20. А это смотрим, где са филма. Знам кой. Защото не е пръстен, да го дигаш, нали, брошка. Да бе, ама аз брошката харесвам. Иди. Да, сребро, ти жоли, да. А, това е сребърно. Друга е цена, да. Да, друга цената, добре. Още едно бокуче да си вземем. А къде ми е турбичката? Благодаря. Опазването на традициите и творческото им съчетаване с съвременността не само вдъхновява, но и създава мост между култури и поколения. Занаяти с живо наследство, което се развива и обогатява чрез нови форми и срещи. Серво БГ.